Здравейте, нещо ще разкажете ли за това съоръжение? Това съоръжение е бойна кула, което се е използвало при нападение на крепости и обикновено са били с един етаж по-високи от крепостната стена. Бутали са или на ръка, или с голове, които са били защитени съответно от вражески стрели, камъни, гореща вода и катран. Доближавали са до стените, като от другата страна може да се види амбразурите за стрелците. Амбразури за стрелци. Да, ето го. Това е. Спускало се надолу и са стреляли с стрели и с копия. А тук на другата кула може да видите. На другата кула можем да Да. видим.